вече успяхме да се запознаем за тези, които не сме се запознали още. Аз съм Елена Димитрова и съм старши учител по туризъм. Да ви представя и моите колежки, госпожа Лилянова, старши учител по английски язик, и госпожа Соня Апостолова, учител по физическо възпитание и спорт. За нас днес е голяма чест, но и още по-голяма отговорност да бъдем днес домакини на първата среща от този обмен на добри практики между четирите области. Днес ще ви представим един проблемно базиран STEM урок по метода дизайн мислене на тема затлъстяването, модерния проблем на 21 век. Сега, като говорим за STEM, и на всички някакси асоциацията е физика, химия, биология, информационни технологии и общо взето нищо общо с физическо възпитание, английски език и организация и функциониране на сектор храни и напитки. Да, обаче какво всъщност е STEM? STEM е метод на преподаване и обучение, при който всъщност учениците работят по проекти, обменят идеи помежду си, участват в експерименти, намират решения на определени казуси и като STEM обучението може да бъде обектно базирано, проектно базирано и проблемно базирано, към което всъщност се насочихме и ние. При проблемно базираното обучение какво имаме? Всъщност имаме един проблем, на който те трябва да намерят решение и по този начин те получават знания. Тоест, търсейки нещо, някъде информация, за каквото и да е от нас, от различни източници, те получават всъщност своите знания. Този метод на проблемно базирания STEM урок изцяло се препокрива и с методологията на така нареченото дизайн мислене или един нов подход в обучението. При дизайн мисленето пак имаме разрешаване на проблем, което преминава през 5 основни стъпки. Първата стъпка е предизвикване на емпатия, втората стъпка е определяне на проблема, при третата стъпка вече имаме генериране на идеи, четвъртата стъпка е създаване на даден продукт и на петата стъпка имаме тестване на продукта или обратна връзка, да видим дали сме успяли да разрешим този проблем, върху който работим. Сега на тези листовки, които повечето от вас получиха на входа, можете да видите всъщност този ресурс, който ние сме изготвили с колегите. Отзад, като обърнете брошурата, има един баркод, който когато разчетете с телефона си, всъщност вие ще имате достъп до всички ресурси, които аз и колегите сме създали и по които са работили нашите ученици. И по този начин ние ви предоставяме на вас нещо свободно като материал, което можете да ползвате, да вземствате идеи от него. Напълно свободно можем да обменим информация и на по-късен етап. За да намерим решение на този проблем, всъщност ние разделихме класът на 3 групи, които в продължение на 1 месец работиха и всъщност днес те трябва да ни представят продукта на своята работа. Т.е. как намериха решение на този проблем. За да ги улесним в тяхната работа, разделихме темата на 4 подтеми, които също може да видите на брошурите вътре. 4 отделни подтеми, върху които те работиха в продължение на този месец. И съответно там също можете да видите какви продукти очакваме от тях да ни представят днес като резултат от своята дейност. Ние също още не знаем продукти, така че за всички нас ще бъде едновременно изненада какво са решили и как са намерили решение на проблема на учениците. Какво си поставих за цел лично аз като преподавател? Лично аз като преподавател всъщност се поставих за цел моите ученици да разберат защо са им нужни тези знания, да познават хранителните продукти, класификацията им, нутриентите, хранителна и енергийна стойност, различните технологични процеси, като топлинни обработки, механични и хидромеханични процеси и всъщност да разберат тези знания, които те получават, как да ги използват в живота си, в ежедневието. Защо трябва да им бъдат полезни по някакъв начин. Сега да дам думата и на моите колеги, да ми ставам и аз прекалено подробна. Госпожа Лилянова. Здравейте от мен, добре дошли. Надявам се разходката ви е харесала из Свиленград. Сега аз само накратко, защото не можем да се разпростираме, ще обясня с няколко думи обучението по чужд език по професията и как ние преминахме през този процес на работа.
Като начало искам само да спомена, че обучението по чужд език, акцентът по изучаване на чужди езици е комуникацията. Сега, без, разбира се, да включим останалите 3 елемента, не можем да развиваме и подобряваме комуникацията на чужд език. Затова в моите уроци присъстват и 4 елементи в обучението, т.е. комуникация, слушане с разбиране, четене с разбиране и писане. В частност, при чужд език вече в процесията работих върху раздел технологии, който напълно съвпада, нали? Говорили сме го, обсъждали сме го този урок, така наречен урок. И в този раздел технологии са включени процесите по обработване на храната. Работим с автентични материали, видеа, статии, статистики, анализи, които де-факто да помогнат на нашите ученици да развият умения за справяне в ежедневни професионални ситуации. Като методи на обучение в моите часове ще ги обобщя, няма да се спирам на всеки един по-отделно, но работих с проблемно базираният метод Problem-Based Learning, комуникативният подход и Cooperative Learning, т.е. съвместното обучение, който, така да си призная, изключително много приветствам, използвам и смятам, че ученето един от друг е един много добър метод, който дава добри резултати. Сега като техники различни или какво сме правили, вие ще видите наистина при Open Sources, но какво правихме? Работихме по групи, създавахме постери, плакати, писахме стихове, играехме ролеви игри, дискусии имахме и така всъщност създавахме мисловни карти и разбира се, не може, нали, без STEM частта. Използвахме различни софтуерни решения, за да можем в края на всеки урок, който сме заложили, да създадем нашите мини продукти. И така, от нас вече вие ще се запознаете допълнително с ресурса, който имате. Да. Здравейте от мен. Аз ще бъда максимално кратка, надявам се. За мен повече от 20 години физическата активност е неизменна част от моя живот и се опитвам да предам тази любов и на моите ученици. Разбира се, през различни етапи на моя живот спортът приемаше различни значения. Средство за добра комуникация с ученици, средство за добра визия, поле за изява като треньор и лекарство най-вече. Но винаги съм казвала, че спортът върви ръка за ръка с правилното хранене. Няма как да се храним нездравословно или неправилно и да спортуваме и да очакваме резултати. Не се получава. 80% е храната, 20% е спортът. Тук в урока съм вкарала и много елементи от часовете ни по физическо възпитание и спорт. Значи тези тренировки може да са кратки, но са много ефективни и ще ни помогнат да останем позитивни, усмихнати, тонизирани през целия ден и най-вече здрави. Моето мото е здрав дух, здраво тяло. Благодаря ви. Мисля, че вече можем да започнем с представянето на вашата работа. Заповядайте. Здравейте, аз съм Цвета, аз съм Симона и днес ще ви представим нашата работа. При наличието на толкова повечето усилия за борба с затлъстяването се фокусират върху неговата превенция чрез образованието. И така трябва да бъде. Вярваме, че повишаването на здравната грамотност ще даде значителни резултати в борбата с личните килограми. Иан Патън преподава в колежа по кинезиология в Канада и иска да даде на своите ученици един от най-важните за него възгледи, а именно това те да притежават здравна грамотност. Той иска да ги научи те да могат да разбират, да прилагат и да търсят познанията за здравето си в живота. При наличието на толкова много фалшива информация, митове и откровени плашещи съвети за справянето с личните килограми,
е наистина полезно да имаме висока степен на здравна грамотност. Такива знания придобихме през изминалия месец, работейки върху проблема с затлъстяването. Истината е, че в началото дори не предполагахме през колко трудности преминават тези хора. Запознаваме се с различни случаи на малки деца, тинейджъри и възрастни. Те се ограничават в това какво да ядат. Не могат да участват в различни спортни игри или да правят различни спортни упражнения. Също така понякога се изолират, защото не се чувстват добре в кожата си. А малките деца дори биват подигравани в училище за това, че са по-големи от останалите. Някои хора дори страдат от болести като диабет, висококръвно или астма. След това преминахме към по-задълбочено изучаване на проблема, като работихме върху видовите диети и технологичните процеси, свързани с обработването на храните, калории, нутриенти, храносмилане, каква е правилна физическа активност и много други теми. Вярваме, че това ни даде знания как отговорно и осъзнато да съставяме нашия хранителен режим и още как да помагаме на наши връстници, а и на по-малки деца да справим с различните килограми. Като едно общество, ние вярваме, че може да се справим с този процес. Няма да е лесно, ще губим мотивация, ще губим надежда, може да допускаме грешки. Но важното е да преминем заедно през този труден процес и да се подкрепяме. Сега ще покажем видеото по нашата работа. Века на вредната храна и забързаното ежедневие. Това е проблема, пред който сме поставени. Като всички тинейджъри, ние постоянно бързаме за училище, тренировки и какво ли още не. С бързането идва и вредната храна, която си купуваме. Свикнали сме да виждаме всякакъв вид храна с хиляди различни етикети, на които пише био, веган и така нататък, вярвайки, че това, което си купуваме, не е вредно, а даже е здравословно. Реалността обаче е, че за всеки такъв етикет се крият какви ли не отцветители и консерванти, които изобщо не ни помагат да се набавим нутриентите, от които се нуждаем като подрастващи младежи. Затова в продължение на един месец работихме по проблема с затлъстяването и как да го избегнем. Затлъстяването може да доведе както до физически, така и до психически проблеми. Затова е важно да спортуваме и да се храним здравословно. Благодарим за вниманието. Запознайте се с нашия век, века на вредната храна и забързаното ежедневие. Това е проблема, пред който сме поставени. Като всички тинейджъри, ние постоянно бързаме за училище, тренировки и какво ли още не. С бързането идва и вредната храна, която си купуваме. Свикнали сме да виждаме всякакъв вид храна с хиляди различни етикети, на които пише био, веган и така нататък, вярвайки, че това, което си купуваме, не е вредно, а даже е здравословно. Реалността обаче е, че за всеки такъв етикет се крият какви ли не отцветители и консерванти, които изобщо не ни помагат да се набавим нутриентите, от които се нуждаем като подрастващи младежи. Затова в продължение на един месец работихме по проблема с затлъстяването и как да го избегнем. Затлъстяването може да доведе както до физически, така и до психически проблеми. Затова е важно да спортуваме и да се храним здравословно. Благодарим за вниманието. Добре, нека сега да видим следващата група. Здравейте, аз съм Антония. Аз съм Мартина и ние ще ви представим нашата работа върху изучаването на проблема с затлъстяването в обратен ред, като започнем с това как създадохме един, така да го наречем, практичен наръчник за управление на теглото и накратко пътеводител. Ще започнем с това, че не беше лесно.
Трябваше да положим много усилия, за да анализираме информацията, която получаваме от нашите учители, намираме сами или споделяме с нашите родители. Имахме много спорове, но накрая успяхме да намерим най-добрите решения, за да постигнем най-добрият резултат. Как разделихме темите ли? Ето така. Като най-любопитна тема ще посочим как рекламите на храните влияят върху начинът на хранене. Определено сме осъзнавали колко голяма част от вземането на решение да си купим един хранителен продукт се влияе от рекламата. Най-трудно. За нас най-трудно беше да съставим здравословно дневно меню, което да се съобразим с хранителните стойности, които 16 до 18 годишните трябва да приемат, и стойностите на калий, калци, желязо, витамини А и Д, които да бъдат не по-малко от 5% и не повече от 20%. Беше истинско предизвикателство. Като най-полезна тема ще посочим технологичните процеси, използвани в кулинарната технология. Вече разбрахме кои са начините на топлинна обработка и как те влияят върху нутриентите на един хранителен продукт. Също така може да съставим технологична схема на дадено ястие, в която стъпка по стъпка посочваме начинът на приготвяне. Най-забавно. За нас най-забавно беше да съставим комплекс от движения, които да ни помогнат да се справим с проблемът с затлъстяването. Защо ни беше най-забавно ли? Защото трябваше да използваме упражнения единствено от спортовете волейбол и баскетбол. Много се забавлявахме. И така, нека се върнем в денят, в който решихме, че затлъстяването е огромен проблем в 21 век. Ето така започна всичко. Благодарим за внимание. Здравейте, аз съм Десислава. Аз съм Галина. И ние ще започнем с споделянето. Разбрахме, че много малко хора са готови или искат да говорят за своите излишни килограми. Да се запознаем с една история. Имах тежко детство. Баща ми беше алкохолик и упражняваше физическо насилие върху майка ми. А когато не биеше майка ми, биеше мен. Бях дете, което се чувстваше много изгубено. Трябваше да се боря и да оцелявам. За да се успокоя, се похапвах. За да преживея травмата, трябваше да изяждам по цял шоколад. Отивах си в стаята и въпреки, че всички тези чувства, болка и емоции дошуваха в мен, аз изяждах шоколада, което ме караше да се чувствам малко по-добре. Същевременно пълнеех и се чудех какво всъщност се случва с мен. Сега нека споделим за последните проучвания. България стои на 5-то място в Европа по детско затлъстяване, а в света има 39 милиона деца с наднормено тегло. За съжаление, не можахме да открием статистики, които да показват какви са причините за това и как се разпределят процентите между психичен тормоз, лоша храна, болести, наследственост и така нататък, но от последните проучвания разбрахме, че всяко 10-то българче е със затлъстяване. Мислейки за този значителен проблем, можем да кажем, че сме благодарни, че имахме възможността да работим върху проблемът за затлъстяването и да се научим как да се храним и живеем здравословно. Разбрахме, че разходките навън след продължително стоене в класната стая са не само едно добро, но и задължително решение. Наясно сме, че трябва да забравим за всички тези чудодейни диети, хапчета за отслабване и строги еднообразни режими. Разбрахме, че е добре да заместваме храни, които са с
голямо съдържание на протеини, витамини и минерали и с ниско съдържание на мазнини и въглехидрати. И така, разбрахме също, че трябва да заместваме пакетираните храни с по-хубави от тях. Също така, разбрахме, че заради вредното приготвяне на снаксовете и на полуфабрикатите, трябва да ги заменяме с по-хубави храни от тях и се надяваме да завършим това нещо с един призив към вас. Нека говорим за затлъстяването. Предстои трите групи да представят своите индивидуални шини от проекта Моята чиния. Ако ястието ви е допаднало, може да гласувате с да и не, а накрая ще изберем най-предпочитаното. Hello everyone, my name is Denica and today I'm going to present you a lunch that we all love and know, which is chicken with rice. Здравейте, аз съм Теодора и днес ще ви направя технологичната схема на пиле с ориз. First, let's start with the ingredients you're going to need. 1 chicken leg, 1 head of onion, 1 whole pepper and carrot, some rice, oil, and some spices such as salt and peppercorn. The way of preparation is first we start by washing the chicken very well and put it in a saucepan. After that, add 1 liter of cold water and 1 teaspoon of salt. Once boiling, remove the foam that has formed and add the peppercorns and the whole pepper and carrot. Leave that to boil until the meat is half cooked. In the meantime, wash your rice under running water. And put it in a bowl that is slightly salted. After that, chop the onion and put it in a frying pan with some oil and fry briefly. After that, add the rice and fry again for about 3 to 4 minutes. After it's done, spread the rice evenly in a pan, add the meat and add some salt to taste. After that, where you measured your rice, triple the chicken stock and add it to the rice and the chicken. Put the dish in an oven that has been preheated at 180 degrees and leave that to bake for around 30 to 40 minutes until the rice is done. After you take it out of the oven, put a clean towel over it to braise for about 10 to 15 minutes. In the meantime, you can chop some cherry tomatoes and put them in a bowl where you can add dressing of your choice or eat them fresh. As you can see, our main course here is the chicken with rice. We have a salad of tomatoes and as a dessert we suggest you an orange. This lunch is perfect for teenagers because it consists all of the nutrients they need while growing up. Thank you for your attention. Enjoy!
видяхме първото предложение, може да гласувате. Но нека да направим едно уточнение. Не може да гласувате за ястието на своята група. Welcome all of you, I am Simona and here is our suggestion for lunch. You can see here a plate with a main course, side dish, some spare bread and a biscuit cake as a dessert. This is Crystal who will show you the technological process. Ingredients are 1 chicken leg, potatoes, carrots, 1 head onion, some black and red pepper, some oil, cow's butter, some rosemary and thyme and salt to taste. We have preparation. First, clean and wash the chicken. In a bowl, put the salt and cow's butter and spices. Stir it, coat the chicken well with the resulting mixture. Next, peel and wash the potatoes. Cut them into large slices and put them on a baking tray. After that, dice the onion and carrots and add them to the potatoes. Salt them, add the oil and mix well. Then put the chicken in the middle of the tray with the potatoes. Pour enough water to cover them. Wrap with aluminum foil in a preheated oven at 220 degrees Celsius for about an hour and a half. Final, bake until done. Remove the foil for the last 10 minutes to roast it. Final, serve the chicken with baked potatoes and some side dish and enjoy it. Thank you. Bravo. Сега може да гласувате. Благодаря. Ladies and gentlemen, welcome! Today we have prepared for you an amazing recipe for loaded baked potatoes. My name is Nicole and I'll be the presenter of this delicious meal. This is my assistant Libomir and he will show us the technological scheme. The ingredients you need are potatoes, ham, pickles, sweet corn, some olives, some butter, and a slice of cheddar. The way of preparation is simple. First, you need to wash the potatoes and wrap them with aluminum foil. Then, you need to heat the oven to 220 degrees and bake them around 1 hour. Meanwhile, you chop the ham, pickles, and olives into small pieces. When the potatoes are ready, you cut them into 2 pieces and carve them with a small spoon. Then you match the consistency that you took when carving the potatoes and you add the chopped olives, pickles, ham, butter and sweet corn. After that you stuff the potato and put the cheddar on top of it. As a side dish we made a sauce which consists of mayonnaise, yogurt and fennel. We thought that you might get thirsty and
And that's why we made a homemade lemonade. And this is, ladies and gentlemen, how you make the greatest loaded baked potatoes in the whole world. It was my pleasure to be your host today. I want to thank Lubomir for this amazing technological skill. And now we wish you a delightful day and everything that comes with it. Thank you. Сега може да гласувате. Добре, гласуват с за. Дойде време да обобщим резултатите. С 15 да, най-предпочитаното ястие е на трета група. Пълнени картофи. И дойде време да представите всъщност вашия краен продукт, който може да видите вие тук, да имаме ръкомастия. Ако някой желае, може да го вземе и да го разгледа, докато децата го презентират. Здравейте на всички, аз съм Мария, това са Габриела и Маргарет и днес ще ви представим нашия наръчник, който създадохме през последният един месец съвместно от 30 групи. Менюто за всеки един ден включва най-консумираните от нас храни. Също така са лесно достъпни за всеки и може да си ги направите в къщи. Подбрали сме лесни ястия за всеки един ден. Акцентирали сме върху 5 хранения за деня, като освен закуска, обяд и вечеря, както можете да видите, сме сложили преди обедно и след обедно подкрепително хранене. За нас закуската е най-важното хранене за деня, защото с нея ни започва денят. И един здравословен начин на живот не включва само хранене, а са нужни и тренировки. Затова в нашия наръчник сме включили комплекс от упражнения за всеки ден, които са лесно достъпни и могат да се изпълняват в домашни условия. За голяма част от упражненията сме използвали отделни елементи от основните елементи в волейбола и баскетбола, които сме изучавали в часовете по физическо възпитание и спорт. За нас беше истинско предизвикателство да съставим този комплекс от упражнения, който развива всички различни части на тялото ежедневно. Тук може да видите тренировката в понеделник с Мартина, госпожа Апостолова и Маргарет. Тази тренировка наблягаме на долна част. In this guidebook, we have prepared useful and healthy tips related to food that will help you improve your lifestyle. Here you can get to know the benefits of drinking juice in the morning that will bring you enough useful substances for your body. Also, many of the fruits can protect you from some diseases. Ето тук отново може да разгледате менюто за вторник. Вторник, това е тренировката във вторник с Христо, Мария и госпожа Апостолова. Тази тренировка е кардиотренировка. Тя е подходяща за добър тонус, но не и за повдигане и повишаване на мускулната маса. If you want to have a healthy lifestyle, you can start with the following tips. Eat healthy, exercise diligently, to not smoke, to drink lots of water, and to sleep often and to avoid stress. It's required in your meal to have fiber. Here you can get to see different types of food to procure from them. Ето тук може да обърнете внимание на закуската, както във всички минали пъти, тя е много лесна и достъпна. Това е тренировката в сряда. Тренировката е с Деница и Антония. Тази тренировка наблягаме на горна част, както виждате. Here we put a poster of an apple so we won't forget that you are what you eat.
The source of energy comes from proteins and carbs. You can get proteins from eggs, meat, and fish. If you want to get carbs, green foods and fruits are your answer. Тук отново може да разгледате менюто за четвъртък, което много сме изготвили. Ето и тренировката за четвъртък с Габриела и Симона. В тази тренировка наблягаме на дупе и крака. Here are some healthy habits that have a small change but with a big result in the end. Staying physically active, even if it's a short walk or some stretching. Getting enough sleep through the night to improve your memory and mood and overall health. To drink plenty of water, of course, through the day to stay hydrated and boost your energy. Fats are not always harmful. They can also be useful, like salmon, nuts, and avocados. They have a lot of beneficial effect on our body. Тук отново може да разгледате всички листия. Ето и тренировката в петък с Теодора, Деси и госпожа Апостолова. Тази тренировка е за кореми. We challenge you to change some bad habits. From staying up late to sleeping early, from drinking soda to drinking mineral water, from eating fast food to eating healthy food, from not exercising to exercise. Many of the foods we consume are rich in vitamin C, B, D, and A. Ето това е менюто за събота. В събота нямаме учебни занятия, затова може да наблегнем на по-интензивна тренировка. По-интензивната тренировка представлява това. Тази тренировка е за цяло тяло. Eating vegetables have a lot of benefits. As you can see here from the poster, it can improve your skin, keep your brain young, and many more. As you notice, we put a lot of posters of different types of foods, so it can be more easy for everyone here to pick the right food for you and make the perfect menu. Ето го и менюто за неделя. Неделя нямаме също така учебни занятия. Неделя е време за споделяне с приятели. Затова ние ви предлагаме да излезете навън, в парка, да се разходите или където вие пожелаете. И сега нещо за всички вас, които по цял ден сте в седнало положение и след края на вашия работен ден може да разпуснете с това стретчинг упражнение. Изпъваме хубаво ръцете нагоре, след което правим наклон с целия торс към десния крак. Правим абсолютно същото движение към левия крак. Това го повтаряме 2 или 3 пъти. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. И сега нещо от нас трите. Искаме да ви дадем някои насоки. Както виждате, сме подготвили книжни разпечатани наръчници, които вие може да разгледате, но нашата основна цел е да помогнем на всички млади хора, на всички наши съученици, на всички вас, на всички, които имате проблем с затлъстяването. Искаме да ви помогнем по някакъв начин. Затова ние сме приготвили по един книжен наръчник за всеки клас от нашето училище, който ще стои в тяхната класна стая. И всеки един, който смята, че има нужда или би му било полза да погледне някой полезен съвет от него, може да го вземе и да го разгледа. Благодарим на всички! Сега един кратък фидбек от нас. Обратна връзка. Деца може да ползвате телефони часи. Искаме само да кажем, че сме използвали дигитална граница на Министерството на образованието. Има open sources там, които можем да и да създаваме уроци, но в случая тук е един кратък фидбек, получта можем да правим всичко възможно. Тъй, че ползвайте, има всякакъв ресурс безплатен, ние сме много доволни като цяло. Сега много кратко фидбек с сканиране на QR код. Просто там, където ви излиза, напишете вашето име. Да, напишете си деца, за да си излезем, че
Ако всички са сканирали, можем да скрием кодчето. Да видим колко човека. Още ли? Тук може и с регистрация, с специален номер. Вижда, че е по-лесно с QR кода на децата. Успяхте ли всички? Да. Добре, виждам, че имаме 12 участника. Явно Може не би сте изчаква свързване още малко. Появяват се. Чакаме ли още някой? Да. Еми да дадем старт на въпроса. Готови ли сте? Да. Отговорете се спокойно, деца. Най-накрая ще видим. Сега можем да видим и всъщност как отговорите на въпросите. Колко полезни бяха за вас предложените материали. Виждаме, че много полезни, изключително полезни. Значи смятаме, че сме свършили работата добре. Следващия въпрос. Как оценявате цялото преживяване? Добро, много добро, отлично. Добре, че няма лошо. Добре. И третия въпрос. Какво послание сте избрали? Кое избрахте? Погрижете се за тялото си и то ще се погрижи за вас. Супер, браво. Ами, ние първо, колеги, да благодарим. Надяваме се, че така да ви е харесало. Не може да споделим всичко, защото един месец работа, всякакви неща се случиха. Процесът е сложен, понякога хаотичен, случват се непредвидени неща, които се опитваме да преодолеем. За първи път прилагаме дизайн метода, за първи път го правим по този начин с тема обучение с проблемни базиран на насоченост. И за първи път тези деца представят. Да, вие може да усетите, забелязахте, че имаше доста силно представление в тях. Ама и вие сте много голяма аудитория. За първи път посрещаме толкова много хора. Но трябва да кажем, че работи. Аз, мое лично мнение, наистина работи този метод. Не може би по всички теми. Тук се стиковахме много добре, защото в сферата на туризма хванахме дял технологии, при мен технологии, тук спорта. Просто се получи. Може би някъде няма да се получи. Но каквото можем да ползваме, защото работата по групи е разкош. Обмяната на информация, търсенето, синтезиране, анализиране, обобщение, дори понякога къвките, сърденето по време на час. Екипа, който се изгражда доста трудно, и екипната работа е много трудна. Но сме доволни като цяло, да вие да сте доволни. И ако можете пък нещо да щитнете от ресурсите, ако искате промените, ако искате не критикувайте, като се съберете по екипи там и обсъждате, понеже се създадохме план на урока, всичко там, линкове и така нататък, вие ще видите. И каквото прецените, може да ползвате, може да доразвиете, да стане по-готино. Идеи много, да. И така. Еми сега думата е ваша. Аз искам да попитам,
Вашия екип колко време ми дава, като ползвам това ръководство, да постигна това тяло? Ами децата аз съм с така, мога да започна. Така децата могат да кажат, може би не малко време, понеже фалшивите диети и хапчета, нали, смислени за отслабване, но здравословно. Да, с него мога да кажа като треньор и учител по физическо възпитание, че този процес е много дълъг, иска се много воля и страшно голяма дисциплина. Но резултатите идват и усмивките след това и ще бъдете доволни, изключително доволни и не само визуално, ами и здрави. Това е най-важното. Да бъдем здрави. И тази година, колеги, е Световна година на затлъстяването обявена. Може би вече всички сте запознати, или иначе всички институции работят по този проблем. И в света, в Европа, в света, тъй че наболял, наистина много наболял проблеми, който може би ще започне от нататък много по-сериозна работа върху него. И така.